Здравейте, ютубъри! Аз съм Сандо 1000 и днеска продължавам с епизодите на Minecraft Feed the Beast. Това ще е нашия втори епизод. Не съм направил нищо почти, след като свърших с първия епизод. Пак сме си на същото място. Ето го езерото, ако не ми вярвате. Тая. И днеска мисля да направим малко повече отколкото в миналия клип, особено защото няма да говорим толкова много в началото. Поне се надявам да не се увлекат канали. И така. Все още не съм направил нищо, но имам планове вече за този клип какво ще правим. Това първо ще ви покажа какво ще правим и ще се заемем с това, което ще правим. Добре. В началото на играта ви дава тази книга, съм я крафтвал сам. Тук показва как се прави blank pattern, stencil table, pattern chest, part crafter. Това е малко по-напреднала версия, но както виждате искат. Това е Seared Bricks. Това е Tool Station. Ето виждате как се прави с crafting table и също и blank pattern видяхме как се прави. Ето. Така, с iron блокове, ако се чуди това какво са. И тук вече неща, които ни трябват. Между другото, Seared Bricks се правят с Seared Bricks, което е нормално, ето, вижте. Това е смелтъри, за което вече се изисква червената книга, която се крафтва много лесно, просто слагате това тук и готово. Но днеска ще не сме стигнали до там, затова преди да се заговорим пак за друга тема, ще опечем малко iron. 34 по 8 за всяко. Мразя математика. 3 по 8 е 24, значи 4 става 32 и ще ни трябва значи 4. Така. 4 по 8. Добре, мисля, че ще стигнат. Не, чакайте, 4 по 8 е 32. Не сложихме 34, значи още едно би трябва да сложим. Готово. Ако се чуете за какво ще ни е айрана, първо ще си направим естествено Iron Armor. Ако ни стигне Iron, но първо ще направим Furnace. Окей, май не го пише както трябва. Да, ето го Iron Furnace, което се прави с Iron или вече с направена печка, която имаме и така по-ефтино за Iron, така че ще го направим по този начин. Сега, за Stencil Table и другите неща, които ви показах от книгата, ето за тези неща. Както виждате, ще изискват много дърво, затова сега ще трябва да намерим някое ниско дърво или поне как да се качиме на някое високо. Да видим. Ето това ми харесва. Как ще се качим сега върху него обаче? Така, и това би трябвало да е центъра. Да. Ще поставим малко дърво и ще... Докато се опече айрана, ще се заемем с... за Stencil Table и другите неща, както вече казах. Още някое ниско. Това е Rubber Tree. Това ще ни потрябва малко по-късно, но сега няма да го отсичаме. Не. Хубавото е тук, че имаме много крави. Може да си вземем някоя. Опа, забравих да скоча, но съм тъп. Цветая. Нека се качим тук. Така. Да щупим и това дърво и мисля, че ще имаме горе-долу достатъчно дърво, за да вземем всичките части. Или поне да направим по-важните. Видиме. Това дърво е малко голямо. Бих искал да го отсека, но не мога да го стигна, което ще ми донесе много проблеми за гуискатера и всичко останало.
Добре, знаете какво, 20 дърво мисля, че ще ни стигне за доста нещата и че плюс това имаме и малко в мината. И дай да се върнем. Понеже харесвам да ми е симетрично, да са ми симетрични нещата, ще направя ето така. Опа. Така. Пак ще е две дълбоко. Тук обаче ще ни трябва малко повече разстояние, за това ще направим така. Така, нека си щупим лопатата. Така. Готово. 2 на 2, точно. Както го искахме, тук ще вземем с останалото ни дърво. Сега да се вземем с това. Всъщност, има и по-лесен начин. Тинкер. Да, ето ги всичките неща, които може да си направим от този мод. Първо ще ни трябва Stancy Table, което ще се прави така, което ще се прави от пръчки. Добре, чакайте малко. Първо да превърнем всичкото това в нормални дъски. Ще ни трябват и много пръчки, за това ще направим така. И сега вече може да почнем да видим. Мога да направя 15, но за сега ще направим само 10, 11 явно. Така. Това още не може да се стакне. Така, Stancy Table ще го направим. Така, ще ни трябва един. Явно автоматично ти дава нова книга. Добре. Добре, тук сме малко тронати, защото иска Occult, което... Добре. Да си вземем нещата. Нека да отидем и да отсечеме просто едно така. После ще го правим. Да не стои така грозно само летящото дърво. Така. За Part Builder мисля, че това да. Така. И Tool Station е Crafting Table. Така и за Tool Station това трябва да го изчистиме. Така. Готово. Мисля, че... не, чакайте, и Pattern Chest трябва да направим, което се прави така, за което ще ни трябва един съндък. Така. С едно патърн, съндък, готово. Ще ни трябват и още малко... Един стак пръчки ще ни стигнат, според мен. Така. После ги разполагаме така и така. Мисля, че ще ни трябва още дърво. Много пръчки направих. Нищо как върви нашия айрон. Той е вече готов. Значи, това вече може да го щупиме. На печка. И ще се апгрейдаме на Iron Furnace. Сигурно се чудите с какво Iron Furnace е по-добър от нормалния. Както знаете, нормалния иска едно въглище за... Едно въглище за 8 айтема да изпече. Тази иска едно въглище за 10. Също така и ги пече и по-бързо. Това е подобрението. Не е кой знае какво, но е добре. Видиме сега. Така. И по-важното е, мисля, че това трябва да се сложи. Да, ето. И тук вече може да си слагаме едни патърн, които може да видите ето така се получават. Сега ще си взимаме такива, докато пак не стигнем до Head. Next. Малко е скучно, разбирам, но за да имаме всичките неща, които може да се направят, трябва да го направим. Така, не мисля, че ще ни стигнат патърните, но добре, нищо. Така. Последното, което взехме, не съм сигурен кое е, но сега ще го намериме. Няма кое да ги изпуснем. Пък и повечето от тях няма да ги използваме. Дори просто харесвам да
разбирате да имам повечето от нещата. Мисля, че ще ни трябва още на печка, за да ускорим теченето на неща. Всъщност, знаете ли какво ще направим? Направо 3 печки. Малко възхищение на айрана ще, но не кой знае какво. Там. Едната тук, едната тук, едната тук. Готово. Ще си направим честплейт, тъй като той дава най-много армор. И другото няма ни потрябва. За сега. Другото, което искам да направя е, това може да го махнем вече. Грайндър, което се прави с недър, не, може би с нормален кварц, който ние имаме. Имаме доста пръчки, сега ще ви покажа. Това са wooden gears, между другото ще ни трябва и малко печен камък, за да вземем едно въглище. Използваме максимално печката, 10 камък. Както виждате, той е доста по-бързо от нормална печка. И нека се върнем към нашата работа. Тук wooden gear се прави с пръчки само, после се апгрейдват с cobblestone, сега ще ви покажа. После iron, gold и мисля, че после диаманта, но има и други такива от модовете, но за тях по-късно ще говорим. Мисля, че 3 ни е напълно достатъчно. И сега би трябвало да можем. Сега се чудите идеята каква е на този грайндър, къде да го поставим първо да измислиме. Тук не можем, защото ще ни блокира достъп до печката, но затова тук ще го сложим. Сега ни трябваше забравих как се казваше айтема, който ни трябваше. Окей, намерих го. Wooden кран, който се прави с пръчки отново. И ще си направим едно. Сега ще ви покажа и как работи. Нека да вземем. Например, ще ни трябва тин. Така че него ще използваме за примера. Всъщност така ще използваме и голда и силвара. Направо всичките руди ще вземем. Тук. Това го слагаме отгоре. Тук може да сложим всичките орс. И почваме да го въртиме. Малко бавно става, но сега ще ви покажа къде е идеята. Това нещо. Ето, че вече би трябвало да е готово. Ето, както виждате, от една Gold Ore взимаме Pulverized Gold, 2 прахчета. Нали? С тия 2 прахчета обаче може да вземем едно въглище и да изпечеме 2 голд от една голд руда. Тъй че това отвоява нашите руди, което е много полезно, както знаете. И понеже това малко отнема време, мисля да паузирам клипа, за да не отнемам както миналия, като първия епизод, времето с глупости, които само стоимете и нищо не правиме, просто цъкаме десното копче. И затова сега ще ви паузирам и ще се видим след секунда. Така че, да, след малко. Добре, отново съм тук. Горе-долу доста време въртях това нещо. Минах около 5-10 минути и вече стана досадно. И затова мисля да го оставя за малко по-късно, когато не снимам. Тогава да го повъртя малко. Знам, че е малко смешно, но се тая. Сега мисля да се вземем с нещо друго през това време, което правим, през което снимаме, защото пак доста време оттехме от клипа, вече 14-та минута погледнах. Затова ще почнем вече малко по-нататък да се занимаваме с това. С Tinker Constructions, така се казва мода, който ще използваме. Това сега ще почнем малко да си играем с него. Първо ще ни трябва това.
Ще ви покажа как става. Ето, Stone Pickaxe. Това е главата на кирката, нали, се сещате. Ще ни трябва, ето го, не, това не ни трябва. Май ни липсва пръчката, която... Sword, knife. Не е това. Mining level iron. Не съм много сигурен. Но другото, което ще ни потрябва е... Tool binding. Това ще го сложим тук и ще се получи така. И сега, ако имаме правилните айтеми, които аз мисля, че нямаме. Пак грешното място май отидохме. И аз нещо пропускам. Съм много сигурен. Ето готово. Слагаме това тук, това тук, това тук. Да. Tool binding ни трябва. Добре, значи ще ни трябва още малко дърво. Пак ще вземем едно от тук. Ще го оставим още по-грозно. И отново съм тук. Извинете за прекъсването, но трябваше да отида да направя на нещо. Сега да се върнем към нашата задача. Трябваше да вземем малко дърво. Между другото изчистих дървото, което оставихме тук, защото ме дразнеше много. И сега ще направим още няколко Blank Patterns и тук next малко време ще отнеме май. Knife. Ето това ни трябваше. Мерси. Това ще го сложим тук с едно cobblestone. Готово. Ясна работа. Слагаме това тук. Това трябва да го вземем. Това ще го сложим тук. И сега бъркам нещо. Да, мога грешка. Така. И сега да видим статуса на нашата кирка. Значи има 65 блокчета да щупи с mining level е iron, все едно е iron кирка. Спида му е 4, не съм сигурен какво е. И тук modifiers, това е малко по-напред в играта, което после ще ви покажа как се прави. Но сега да ви покажа какво друго е якото на тази кирка. Например, ако почнем така, да чупиме, нали, разбожни купчета. Сега сме така, вече са останали 59 купчета и само като сложим едно cobblestone, тя се поправя веднага. Това е едно от всяките неща на този мод. Друго, сега дайте да запълним дупката, където направихме. Защото не харесвам да оставам такива дупки. Което явно ми харесва. Да, тук е спаунера ни. И тук всъщност оставам големи дупки. Нищо после ще се оправя с тях. Защото искам да изглежда... Всъщност това не е базата, но искам да изглежда максимално добре. Трябва ни още храна. Добре, значи направихме този мод, почти сме готови. Направихме грайндър, който
трябвало... Окей, се тая. Направихме Iron Furnace. Следващото, което мисля, че ще направим е пак от Tinker Constructions, тъй че нека да напишем Tinker и... Интересно. Окей. Тук... Да, чакайте, че вече се обърквам и аз малко. Shared Bricks, което ще ни трябва Growth, който се прави с... граво, пясък и клей, което е малко трудно в нашата ситуация. Не мисля, че имаме правилно. Имаме малко, но не мисля, че ще ни стигне за това, което искаме да направим, тъй като ще ни трябват доста от тези. Smell Drain, Smell Controller. Добре, знаете ли какво? Всъщност ето е книгата. Мога да покажа. Тук са някои неща, как се крафтват инструментите, както ви казах. Мисля, че тук има нещо за сметарито, което исках да направиме. Тук модифайерсите, където ви казвах, може да добавят най-различни неща. С най-различни айтеми. Да, не мисля, да, тук няма сметарито. Но явно това ще го направим някой друг път, защото днеска явно няма да имаме време. Опа, лагна за малко. Нека да оберем тази сръстика, за да може да си я насъдим пак, за да си имаме. Това ще ни потрябва. Така. Това е много яко, че може да стоиш върху тия блокчета, иначе те са блокчета вода, както виждате, и падаш, ако ги удариш. Интересно са го направили. Какво друго трябваше да направим днеска? Не мисля, че ще можем, но няма да видим. Мисля, че ще ни трябва генератор, който ще иска Refined Iron, който знам как се прави, но батерията е малко по-сложна. Да, батерии. Не е чак толкова Redstone, Copper, но ръбъра е малко по-сложна работа. Зато и сега ще ви кажа, тук бехме срещнали едно ръбър wood, където ви казах, че ще ни потрябва, което сега ще ни потрябва. Нека да отидем и да го отсечеме, само да го намериме. Ето го. Също така да ще щупим и листата, за да може да вземем саплингите, тъй като те са доста важни от това дърво. Мисля, че взехме предостатъчно, но нека да си го дочупиме, да видим дали ще паднат още. Имаме 4 ръбър саплингс, които ще ги засадиме отново, естествено, за да не ни свършват. Тук и другаде можеш на открито. И нас ще запазиме в себе си, ако случайно изгубиме другите дървета. Интересно какво пишат тия в чата. Кои са онлайн? По принцип през деня има много повече онлайн, но сега е малко късно. Както виждате, всъщност вие не можете да видите. Но сега снимам пак в късен час, към 3 през нощта. Нека да оставим тия неща тук.
Всъщност, да. Мисля, че днес ще може да направим още нещо, освен това, което до сега направихме. Този път нямах толкова много време, за да направим нещо по-дълго. Следващия път обещавам малко повече време ще отделя, за да направим смелтарито, което едва ли пак, пак се забравим се, че така не може да го видим. Ред, мисля, че така се пише. Да. Ето тук също така ще ни трябва и сирет танк, за да складираме някъде лавата, което ще ни трябва за смелтарито. Което значи ще ни трябва да намерим лава. Но мисля, че в равина, който бяхме, където са ни диамантите, има доста лава. Тъй, че няма да е толкова трудно. И мисля, че това ще бъде за днескашния епизод. Малко е кратичък, но направихме доста неща. Крафтнахме си армур, направихме Iron Furnace, нови инструменти вече може да правиме, най-различни неща. И да. Така че това ще бъде за днеска. Реши, благодаря за гледанията и че ме гледахте. Както ви харесва повече. Коментирайте, харесвайте, сабскрайбвайте. И това ще е от мене за днеска. До следващия път. Чао! Упс, грешното копче, извинявайте. Чао!